Здравейте всички! Това е най-новото видео с показващо архитектурата ми на процесора. Най-новата, която избрах, е Harvard архитектура. Това представлява при нея всичко минава през акумулатора и чрез него се разпределят сигналите, кой къде трябва да постъпи. За сега съм направил цялата тази част без паметта. Това са командите, които ще може да изпълнява. Това е примерен код. Общо са 10 команди. Избират се от този селектор, да го наречем. Тук имаме няколко флага, диода, които показват флаговете. Дали това е при проверките, нали, и NLP при никаква команда. Това са изходните диоди. Какво представлява? Това е контролната логика. Тук също още малко контролна логика. От тук нататък някъде са регистъра и акумулатора, а това е аритметико-логическия блок. И така, например, при първите 4 бита определят операцията. Сега ще изберем, например, NLP. Това е за никаква команда не изпълня. Те също не изпълняват никакви за сега, защото не е вързана блока с паметта, която също ще го управлява. И долу-горе това е за сега. Ето, например, тази команда извежда някакви стойности от акумулатора в изходния буфер и изкарване вече стават видими за нас. Вързвал съм и логическия блок, обаче за сега не съм го пробвал, така че надявам се да работи. Това е за сега.